изкуствени ногти по поръчка. Харесах си тези 5 сета от Pinterest и ми ги направиха. Нямам търпение. Приготвила съм ги в шкафа ми с ногти. Ето да ги видите отблизо. Определено имам любимци и са тези 3D черешки. Но в момента се чувствам малко екстра. И си мисля за огромните Hello Kitty ногти. Очаквах да са чак толкова дълги. Ма са много яки. Дали трябва да правите ремонт? Тези ногти са ми подарък от Depressons. Звучи френско. Depression. Pressons. Мега adorable. Си поизрежа кожичките. Пилим спиртна мокра кърпичка. Готови ногти. Лепило номер 1. В комплекта има лепило, но аз ще пробвам едно друго. Палеца е страшно дълъг, но не мога да функционирам без дълги ногти. Една готова ръка. Буквално ми тежат. Ще се разплача! Чувате ли това? Епик фейл. Това ми изгори очите. Чай поне да се дозалепя ногтя. Мисля, че ме трябва родителски надзор. Готови сме, но на каква цена? И така, това са най-дългите ногти, които съм си правила. Напишете ми кой да е следващия сет. И чао!